Не, ще пада вътре. Този трябва да идем там. Може да се изгишлява. Това въщава. Тук се преврат. Стъпвай смело, бе. Какво ходиш на петин? Ще напълните, да хода и да не хода вече с баката. Ела да видиш тук какво море стана, където ви обяснява. Ето ви. Ето. И клиентите един. Можем и под вода да ги правим тези коли. Бас си майката. Целият е пълен с вода. Никъде не остана сухо вече.